Днешния ден ни очаква предимно слънчево време. Ще има и временни увеличения на облачността, но ще се задържи почти без валежи. А максималните температури днес ще са между 25 и 30 градуса. По-ветровито ще се задържи и през днешния ден в североизточните райони. Северният вятър там ще бъде временно силен с пориви между 54 и 72 км в час. В останалата част от страната вятърът ще е доумерен. Над Черноморието днес ще бъде малко по-хладно, с температури по крайбрежието под 30 градуса. От време на време ще се появяват и облаци, но валежи не се очакват. Ще духа умерен до силен северен вятър. Температурата на морската вода вече около 26-27 градуса, но вълнението на морето ще се усили и ще бъде 2-3 бала. Ветровито ще се задържи времето в планините с умерен северен вятър. Облачността ще бъде променлива, но само на отделни места слабо ще превали. Утре и в събота на отделни места, главно в планините в югозападната част от страната, са възможни краткотрайни превалявания, а в неделя и в началото на следващата седмица ще бъде предимно слънчево и температурите ще се повишават. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас!